Здравейте, маняци! Втори опит за ментал двойката. Депозита ми е 120, от 60 вратки на 10 стинки ми даде 5 евро и се надяваме на някое чудо. Ми го даде хубавия, не знам защо няма звук. Много странно. Сега ще видя, може би ще отпусна го, не безпокойте. Не знам защо няма звук. Кофти малко така, но ще играем без звук. И се надяваме нещо да плати тази игра. Тя веднъж беше ми платила в този сайт BetHub, но се надяваме, че пак може да плати нещо. Бонус първи няма. Гърби. Върти го, но само да го върти. Ще видим какво ще стане. Нещо God Mode да се появи на екрана. X-Hole, супер бонус, 9979, червена символ базова, много възможности. И накрая Кере колиба. Пробваме какво стане. Много шани, само върти. Шанаджийска игра, освен да кажа. Време е да даде първия бонус, но да видим кога ще бъде. В принцип сега трябваше да го и дало, но първия биткоин близо 10x. Продължаваме.
Нищо интересно за сега. Да си пусна хотспота на телевизора и няма бонус, но първия бонус на 114 врътка. Да видим как ще не е Шани. Направо тежко изшамване, верно. Първия Big Win 6.40. И да, аташак работата е бонус. Продължаваме напред. Така. Пускам си музика, вие няма да слушате, защото като качвам клипа най-вероятно ще е копирайтната. Но пък аз ще се слушам. Нещо базово няма да даде, примерно. Базово изобщо я няма. Трети бонус. Се надявам, че ще е малко по-добре.
Получил с петица. Добре ги извърта тук нещо. Повече линии фаща. Сега той е по 9979 и убивам отпреди. Но защо да го даде? Гърби, това е голям шанс да изсипи нещо, но може и по-добре. 200 врътки, 3 бонуса, нали? Толкова идван би трябвало. Кога ще се случи така маняци да вляза и на първата врътка или на първите 100 врътки да изсипя нещо? Точно никога. Аз съм я играл много и в различни сайта, в български, чужди. Късмет. Не дари с по-хубавия бонус, Букука мръсен. Тъжък работа.
Тръгне да гърби тази игра лошо. Като тръгна да много добре, но в повече случаи гърби. Нормално да е. Луда работа, маняци. Какво даваш ти, бе? Бах ти буклука мръсен. Аре бе, много вратки станат без да го дариш пак бас с кафаната игра. Надявам се за някакво чудо, маняци. Уби се да го върти отново, но... Право не знам дали има шанс да плати. Сега до края, ако го има този символ, да, що да го има.
Право, ма шани както си иска. Има някаква мисля на 60 разправа. Или да се преместя в друг сайт, понеже ни са да. Тъжък работа. Ще продължа да качвам клипове на тази игра в други сайтове, като не фанем нещо голямо на нея. Пробвахме се, близо 700 врътки направихме. Знам, че тази игра и трябва още повече, но на този етап е това. Чао за сега и очаквайте нови клипове.